jedino još ram. Eto jedno interesno glumiče od Китай, което успя да си избоюва място на финала на топка. Я Тинг Зао. Тя ще набира скорост и според мен тя е изненадата на тази световна купа, защото показва изключителни качества и стабилност и интересни композиции. Пируетите са нейната силна страна, ако можем така да кажем. Да, напълно заслужено си намери място на финалите. Помняме ви, че в паузата между съчетанията тук в залата едни прекрасни млади гимнастички показват своите съчетания, онова, което са научили през годината. Да видим какво ще отредят съдиите за изпълнението на състезателката от Китай, Я Тинг Зао. В този финал на топка имаме две български представителки, които очакваме да видим след малко. Трето време.